нас, смирените недостойни Твои раби, да бъдем приемни на същата дарбена света, дарба и благодат, тъй, че ние така да свързваме и развързваме каквото се случи между Твоите люди. Сам Ти се благи, Царю, чрез мен грешен недостоен, Твой епископ, прости на рабинята си, ние ако нещо в този живот, като човек е прегрешила, и не зачитай каквото е с дума, дело или промисъл се грешила, като я освободиш от притискащата се по какъвто и да е начин връзка, с която сама тя поради увлечение или друга някаква причина се е свързала, или пък от архиерей, или някого други го позависи съдействия на злия и се е случило такова отвързано. Ти, проче, като етичен благ и многомилостив, благоволи, защото душата й да се гради със светиите, които са ти от века по години, а тялото да се даде на създаденото от тебе естество, защото си благословен и преблагословен во веки. Амин. Слава Тебе, Христе, Боже, говори, Боже, слава Тебе. Скъпи брати и сестри, странно е, че единственото нещо на този свят, което е сигурно, а това е, че ще си отидем някъде на този свят, приемаме с изненада. Сякаш не знаем, че това не чака всички нас. Сякаш то е валидно за всички останали, но не и за нас. И когато дойде този час, за наш близък, тогава не знаем какво всъщност трябва да усещаме. Дали трябва да си помислим, че този наш близък отива в един
по-добър свят. Един свят, в който няма вече лъжа, няма измама, няма лицемерие. Или пък трябва да скърбиме, защото не е вече край нас. И двете неща трябва да имаме предвид. Трябва да имаме предвид, че тези, които се тръгват от нас, отиват на едно по-добро място. Но когато скърбиме за някого, трябва да бъдем и последователни. Не можеш да скърбиш само за някой човек, а пък да не живееш живота си напред, сякаш той е до тебе. Сякаш той не гледа това, което вършиш. Ако искате да пазите паметта на някого, тогава правете тъй, че винаги да си казвате и да се питате: а какво ли ще да каже Лилия, ако сега беше тук? Ние трябва винаги да помним какво сме говорили с нашите близки. Той излиза, бавно, но сигурно. При младите хора не ще да го чуят, но те го помнят. След това идва. Защото всъщност дали пазим или не пазиме паметта за тях, ние сме наследници на тези, които са били преди това. И ако има хора, които днес казват: гордея се, че съм българин, искам да го попитам: защо се гордееш, като нищо не си направил за това? Ти си се родил българин. Бог е изпратил безсмъртната ти душа в тялото на един български православен. Айде да видим какво си направил ти като наследник. Дългът на наследието е нещо, което ние трябва винаги, когато се разделяме с нашите близки, да имаме пред очите и да го предаваме в поколението. Защото иначе всичко това, целият труд, цялото старание, което нашите предци са положили, за да имаме ние нещо, се разпилява. А пък днеска, в днешно време, всички боледуват най-много от това, че няма вече ценностната ни система, се разлагала, разпадала се. Не сме предали на новото поколение, на младите хора с достатъчно сериозност именно това, което сме получили като наследство. Бог да прости Лилиян. Нека тя отиде там, където няма болка, няма въздишка, където е по-добре. Нека спомена за нея носи не болка, да носи утеха за това, че сте имали привилегията да живеете с нея и да бъдете нейни наследници. Бог да я прости.